аз съм отзад. Диди майко, но не ще се врати отзад. Това е като някаква... Турпира! Това е прилича на те от Star Wars, къде е от първа част. Ох! Ох! Аз съм последен. Синема Гугу, пазете се бе! Синема Гугу! Аз съм последен човек. То стана да. Да, мерси беге монстър, да не умреш. Сериозно. Аз съм трети! Аз съм втори, беге монстър ме запи директно. Аз съм пети, от 15-ти пети, горе долу. Аре да изстрелвай са! Синема Гугу! Сия стоя вас е дебиле. Уум! Уум! Полетам! Смешник. Златия, на коя позиция си ти? Аз съм втори! Първи е монстъра! Първи е монстър. Аз съм зад вас. Ари ле, монстъра, ще изям! Кюфтар! Бех 15, дечко. Нека не пише ли кола за реща? А, пише. Да, аз не си гледам това. Аз не си гледам това, долу си гледам това... Турбината, бай. Е, той има ли разлика в турбината? Да, той ти стане ха-ха! Какво? Стига бе, Злати! Стана бе, бех зад вас и пусна това и ме отбърсе. Еми да, се обута! Злати, бай се! Това бута ли бе, човек? Да бе, бута! Е, аз ти трикове не ги знам. Това ти аз се минах като спрел, бе. Какво не имаме минали? Аз съм втори, монстър е първито. И ти пак и ракетата са. Монстъре! Е, брат, не ми взимай победата! Ще шибам, както кажеш! А, нямам повече памет да си правя клипове, окей. Иляре, снимай с F1, чули? А? Снимай с F1, защото ми свърши паметта на мен. Нищо не течо. Снимай с F1, защото ми свърши паметта на мен. Нищо не течо. Абе, умри! Ти това човек у завоя не може да се контролира, бе. А, не му давай газ в завоя, бе. Абе, давай само газ. Давай газ, бе! Давай му, бе! Нон-стоп да му сипваш! Не мога го настигна, бе! Айде! Политаме! Не, взимат ми пуста, Злат, ти ли си? Не. Оле, аз мога да изхвърча на криво, не знам. Ей, ей! Ей, му се завъртя! Ей, коя те му се завъртя! Тук се появи пред мене. Тук! Розовко! Ами да, розовко пауър! Човек, колата, аз как ми се завъртя, бе, с едно нещо... Паранормално му цели, заед. Паранормална! Паранормално! Мина, не пари някакви купи си си гледал. Да. Монстъре! Айде, айде, ще го подписам. Не! Не! А, това беше мега яко! Кунг. Сега ще задеш едно... Да не казвам какво. Що? What? Ударих ли някакъв... Ей, си имате кмото. Айде! Всичките! Ти, как те призвих, what the fuck? Е, айде беге бе, настигна меко в къде със спуск и ме завърти, е паси глупостта, сериозно. Ами да, това е малко глупост така, ама. Айде! Уху! Не ми се... А, получи ми се, получи ми се, добре. Всичко е под контрол. Давай газ, давай газ. Не! Втори съм. Аз съм четвърти. Чайте да не ме издухате с този буст. Аз внимавам да не ме издухате с буста, защото... Абе, тука ловерайт има, кой има? Ами да. Е, някакъв ме бутна на ловерайта. Лап, нека го напри. Айде, първи съм. Не, не съм първи. Да, съм първи. Пак съм първи. Пак не съм. Айде, бяко. Айде!
Изчезвайте! Това път аз съм... Това ще бъде брутално. Ох! Аз съм четвърти. Аз съм трети. Го напрямо. Браво бе! Аа, покука се опита да ме удари, да ме заби от това. И се удари. Аа, смешни! Смешни карма, о ес, о ес, о ес. О ес, о ес, карма, о ес. Нищо да имам, а сега... Мен арката ме заболява да давам буст, човек. Бити за... Дебила... Ох, монстър е! Мортал хекс. Аз ето по принцип ви цъкам постоянно и арката ме заболява. Монстър е, монстър е, монстър е! Аааа, фейл! Фейл! Фак! Верно ли фейл, а? Ами да, вие ме сбутахте и... Е, добре бе, той монстър се завърти, обаче пак ме дърти. Аааа, дем! Той и аз се завъртях. Да, няма нещо късно ми ли? Не. Еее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 ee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 
Ох, то сме към края вече. Тя, аз пилотирам самолет. Е, аз ти... What? Как се кръмнем, бе, бати кубуста? Какво? Аре, газ, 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 газ! Е, сега няма начин толкова да стигнем, освен ако не се удари, бе. Всичко е възможно. Айде, Илянка! Какво, бе? Изчезва от тука, бе! Да удари ме, да се пръвам да удари, па се! Не! Не! Лили, майко! Не! Изпуснал съм! Изпуснах чекпоинта! Не! Изпуснал съм чекпоинта! Не, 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 къска! Ааа, фак! Ааа, възе зад мене, смешник! Ха-ха-ха-ха-ха! Ааа, ха-ха, смешник!